Здравейте отново! Малко закъснях с видеята, тъй като бебчето ми беше болно, но все пак дойде време и за видео номер 3 и по-точно добре дошли във втория триместър от бременността. Лично за мен втория триместър е златният триместър, най-вече защото повечето от негативните симптоми вече ги няма, няма повръщане, няма прилушаване, няма го и постоянното спане. Тоест, вие сте доста по-пълноценна, отколкото преди. Естествено, идват нови симптоми, но те са далеч по-поносими, отколкото в първия триместър за повечето жени. Най-малкото, най-вероятно, вашите близки вече знаят, вашите родители и приятели и можете спокойно да се отпуснете, да бъдете сънливи, да бъдете изморени, а не да се криете непрекъснато. Също така наближава времето, в което вашия гинеколог ще ви даде бележка, която да представите пред работодател с тази информация, че сте бременна и най-сетне ще стане ясно защо не сте толкова ползотворни, колкото сте били преди. А сега да започнем и с симптомите, които ни очакват този втори триместър. Първото нещо, което страшно много ми направи впечатление, беше при повдигнатото ми либидо към края на 4-ти месец, мисля беше. Имах нужда от съпруга си постоянно до мен. Може би на моменти чак му е ставало досадно, защото наистина либидото е изключително високо и наистина имате нужда от, физическо натоварване. В този период, освен че имате нужда от това, го сънувате, така, имате доста силно желание да имате полов контакт с партньора ви, сънувате го, говорите го и изобщо предпочитанията ви в тази област също се променят малко в сравнение с това преди да забременеете. Във връзка с това искам да кажа, че е съвсем безопасно да правите секс. Нищо, че доста от мъжете ги е страх в този период. Няма нищо да се случи на бебето, стига всичко да е в границите на нормалното. Прегледите със сигурност стават по-приятни, защото стават коремни вече с видеозон и вие сте абсолютно спокойна, че всичко е наред. Бебчето вече се вижда като горе-долу оформено човече, особено към 6-тия месец можете да видите едно малко човеченце. На видеозона също така можете да разберете пола от 5-ти месец горе-долу. Аз изчаках до 6-ти месец, исках да бъда сигурна, не исках да бъда като жените, които биват изненадани заради лекарска грешка. А и също така си бях планирала Gender Reveal партито да бъде през 6-ти месец. Разбира се, и Али иска да се включи. За къде съм без нея. Исках да споделя с вас, че имаше нещо, което никой не ми каза и което се случи около края на 4-ти месец. Легнах си, след като се изкъпах, се намазах с крем, за да нямам стрии, естествено. Всичко беше нормално и на сутринта, когато се събудих, с ужас установих, че ареолите на гърдите ми са станали тройно по-големи, отколкото са били преди. Тоест, освен самия размер на гърдите, ареолите също се оголемяват, защото това ще бъде индикация за вашето дете след това, че то може да се храни от гърдата. Малко е неприятно, доста е шокиращо, тъй като се случва много бързо при мен за една вечер, но е нещо нормално. Аз изпаднах естествено в истерия, защото не знаех, че това ми предстои и че е нещо нормално и трябваше естествено да се консултирам и с лекар, и с майка ми. Относно Gender Reveal партито, можете да ми напишете в коментар дали желаете следващото видео да бъде за него, за неговото организиране или да продължим към 3-тия триместър. Да продължим нататък. Това е времето, в което следва да си купите нови дрехи, разтегливи клинове. Има много такива модели в Lidl и ги пускат на промоции. Има в H&M и също в Waikiki. Най-често задавания въпрос от мен беше кога бебето ще почне да рита и кога ще започна да го усещам. Това се случи към края на 4-тия месец и като усещане в началото е доста странно, тъй като не можете да определите дали рита или не пърха нещо в корема ви. Усещанията са много
Усещанията са много леки и наистина напомнят като пърхане на пеперуда в коремче. Естествено към 5 и 6 месец вече са съвсем осезаеми и можете точно да усетите кога детето ви рита, кога детенцето ви спи и кога хълца, колкото и да е странно. Също така трябва да следите постоянно дали то е добре и дали има движения, тъй като към 7 месец за около ден Али не ме риташе изобщо, дори 2. Притесних се и се наложи да отида до майчин дом, за да видя дали всичко е наред с детето. Хубаво е ежедневно да следите дали бебчето рита, дали е добре, тъй като по този начин можете да предотвратите някакви кризисни ситуации. Като това да има някакъв проблем и вие да не разберете. Отново казвам, че това е периода, в който най-вече трябва да се мажете, 2 и 3 триместър. Ако сте пропуснали началното мазане, може да се окаже, че сте започнали маркировката от стриите и е хубаво да предприемете мерки дори по-късно, защото може да се нацепи кожата много повече от това, което се е случило до сега. Тоест може да се влоши състоянието на кожата. Във 2-я триместър е хубаво да отидете и да си вземете кръвни проби, за да може да се определи вашата кръвна група и да си направите някои изследвания, да отидете на алерголог и да видите дали не сте алергични към някои от опойките, за да се спестите разкарването с големия корем и в последния момент в болницата. Също така може да започнете да си набелязвате някои неща, които ще ви трябват, като кошарка, козметика за бебето и неща, които искате да вземете. Естествено, ще направя видео и за това. Във 2-я триместър също така има и скрининг, на който можете да отидете и да видите бебенцето в реално време. Тоест, как изглежда като човече в корема ви. Хубаво е да се разхождате много, за да може да улесните и по-нататъчното раждане. Нещата за 2-я триместър не са толкова много като симптоми и с това ще приключим днешното видео, тъй като тя вече доста активно иска да се включи, а и също така няма какво повече да се каже по въпроса. Ако имате още въпроси или нещо е станало неясно, можете да ми пишете. Също така искам да ви напомня, че за мен ще бъде от изключително голяма помощ, ако се абонирате за канала, харесате видеото и ми напишете отдолу в коментар за какво желаете да бъде следващото видео. Дали за 3-я триместър или за Gender Reveal партито. Целуваме ви и до скоро!